турбинирана тройка S-Line Prestige. Good. Ето, купи сега на 5950. Вероятно тя ще бъде на търг. Когато цъкнете, ето, разгледайте всичко за автомобила тук, когато цъкнете на този линк, може да видите още допълнителни снимки. Ето, скиви, задници, така да е на колата. И ключове, ето имате бутон за ключове тук отдолу. Натискате, ще видите, че ще ви зареди ето снимката с ключа, т.е. имате ключ. Също така, нещо, което в EIE го има, Engine Starts видео, цъкате го и ще видите видео, в което колата, т.е. колата в работещ мотор V6 TFSI. Страхотно. Нека отворя още няколко пичове. В момента сме 8883 човека. Да, форцираме малко, станем 10 000. Малко да хайпнем. Ще има ли giveaway? Не знам, може да има giveaway.